Хора, аз съм Кирин. Ще правим днеска 3D пъзъл. Зад камера такова в частите. Ето. Малко съм ги сглобил и сега ще сложим последните штрихи. Да ти помагам? Ето, че излагаме тази част. Малко трудно ще ми. Да ти помогна ли? Добре. И ето. Даже ще има и списък за това. Направихме 3D пъзел. Това е схемата на пъзела. Ето. Надявам се да ме гледате. И надявам се клипа да ви е харесал. И ударете едно лайкче, палче. И бай-бай!